Здравейте, аниме фенове, и добре дошли в това видео, в което ще направим ревю на първи епизод от втори сезон на анимето Blue Lock. Това ревю ще бъде малко по-различно. Смятам да прескоча частта с сюжета, който вие така или иначе вече знаете, защото сте изгледали епизода, и ще премина директно към моето мнение и оценка за епизода, като този път имам изненада при оценките и след това ще дам и моя предикшън за следващите епизоди от анимето. Да не губим повече време, абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали. Гоним 1000 абоната. А сега, без да губим повече време, започваме директно с моето мнение относно първи епизод от втори сезон на Blue Lock. Това, което ме впечатлява още от самото начало на епизода, е колко добре успява да държи енергията и емоциите от първи сезон. Буквално, ако в момента сте изгледали първи сезон и продължавате директно с втори, няма да усетите разлика. Точно така и трябва да бъде. Емоциите, напрежението и цялата аура около епизода е същата, каквато беше и в сезон 1. Анимацията обаче е на по-високо ниво. Динамичните сцени, играта с топката са много добре анимирани и много по-детайлни. Да, в сезон 1 бяха на много високо ниво, но сега са на още по-добро ниво, което ми прави много добро впечатление. Да, не сме гледали все още матч, но дори без матч си личи, че анимацията е на по-високо ниво. Също така трябва да отбележа, че музиката отново засилва драматичните моменти, както правеше и в първи сезон, и успява да поддържа напрежението през целият епизод, когато е необходимо. Един от основните аспекти в този епизод е развитието на героя Исаги. Той е основната движеща сила на историята в цялото аниме и макар че в първия сезон видяхме значителен прогрес в неговото развитие, мислене, уменията му с топката и като цяло граденето на персонажа му в цялото аниме, сега в първи епизод от втори сезон отново продължаваме с него и с неговите нови препятствия. Той не попада в топ 6 от най-добрите в Blue Lock към момента, актуалната топ 6, и ще трябва да се бори заедно с останалите 29 футболиста за правото си да станат част от топ 6, като успеят да се докажат в серия от мачове, в които се очаква те да комбинират и да играят наравно с тях, дори да ги изместят, да ги засенчат и да покажат, че те са жизненно необходими и са толкова важни, че да влязат в матча срещу U20 на Япония. В този епизод забелязваме колко силно е неговото желание да стане истински лидер и да разбере точно какво се крие в думите, които е казал треньора, за това какво точно се изисква от него в следващият матч, защото той трябва да се докаже в един матч, въпреки че са серия от матчове, той ще участва само в един матч и ще трябва да покаже, че той е достоен да бъде в матча срещу U20 само чрез представянето си в една среща. Затова, типично за Исаги, той започва да мисли изключително много в различни сфери, за да избере в кой отбор е най-добре да влезе, каква стратегия да подходи в матча, дали да търси Наги, за да е по-комбинативен, или да гони Рин. И накрая, благодарение на разговори, които водеше през целият епизод, правеше добри взаимоотношения с различните герои, които са ни познати от сезон 1, той стигна до извода, че най-добре за него би било просто да последва интуицията си и с играта си на терена да докаже, че е взел правилното решение. А то е, че няма правилно решение, просто трябва да си най-добрия и да станеш най-добрият нападател в света. От друга страна, ако оставим Исаги настрани, в епизода видяхме и нови персонажи, които внасят свежест в сюжета. Те представляват още по-голямо предизвикателство за главния ни герой и е интересно да се види как ще се развият техните конфликти и взаимодействия, също така какви са техните истории. Знаем, че Blue Lock по много интересен и качествен начин ни запознава с различните си герои, като успяват да ни накарат да станем едно с тях и да знаем много по-добре и по-детайлно техните битки и истории и мотивации за това да станат номер 1 нападатели в света, така че нямам търпение да се запознаем още по-детайлно с някои от тези нови свежи персонажи.
Оценката ми за епизода ще бъде разделена на 3. Ще дам една оценка на анимацията, една за сюжета и една за развитието на героите. Анимацията е 9 от 10. Анимацията е на много по-висок ниво в сравнение с първия сезон, както казах преди малко. Но въпреки това не давам 10 от 10, защото все още не сме видяли голям матч, много динамични сцени, отигравания с топката, в които наистина ще си проличи разликата и затова си пазя 10 от 10, евентуално ако остана доволен от тези моменти. Сюжет 8,5 от 10. Сюжетът не е кой знае какво. Все пак това е първият епизод от втори сезон, очаквах може би малко повече, но въпреки това сюжетът не беше скучен и предвещава много интересни събития за следващите епизоди. Въпреки това 8,5 е много добра оценка, епизодът беше интересен, просто не беше повече. Развитието на героите 9 от 10. Да, Исаги беше доста развит в този епизод. Видяхме много моменти, много различни комуникации и взаимоотношения с различни герои и Исаги беше издигнат добре в този епизод. Имаше въпроси пред него, взе решение, имаше комуникации с много хора и затова оценката е 9 от 10. Не е 10 от 10, защото въпреки че имахме доста моменти с различни герои, не видяхме нещо по-дълбоко и по-докосващо или нещо ново. Затова е 9 от 10, въпреки че епизодът беше фокусиран основно върху граденето и развитието на нашия главен герой Исаги. Очакванията ми за следващите епизоди. Очаквам да видим повече от новите герои и на второ място очаквам да видим първата среща, коя ще бъде тя, кои играчи ще вземат участие в нея и какъв ще бъде резултата. Със сигурност знам, че и вие очаквате тези неща. Напишете ми в коментарите какви са вашите оценки по тези 3 показателя. Какво смятате за епизод 1 от сезон 2 на Bulwark и дали ви харесва ревюто да бъде по този начин, като прескачам частта с сюжета, тъй като така или иначе вие вече сте изгледали епизода. Благодаря ви и до следващото видео.